Olha de fala! Alô, Baco Fizé, cara, quota! Baco Fizé, galera da Ningo Boost, neste ano, tinha uma gorda de essa. Não é uma da gorda. Mas tinha que ter o jogo da vida, galera, é que é tipo. Mas tinha que cultiva me tesco. Se é só nesse. Se é fiado, tipo. Mas tu, Baco, mas tu. Fiado. Cromica. Fiat Croma, много върви, едва му се не пипа. J4 и JT Power. И да, да не оцелем, ако оцелем, ще има включва да от София. Ако не оцелем, е, го е, ей, майко, какво? Казах ти, то се много раздясва. Твоята мама, взимам крика, е! Майко, карат ме! Айде, е, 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 е. Колят ме, майко, изгубихме се в София. Ако някой знае къде цари градско шосе, може да дойде да ни пребере. Yep. Колят ме, майко, GPS-а умря. И за как си? Зле. И зато му се свари задника, тежко. Не само задника, човек си. Тежка влаговица от место престъплението. Файс, как се чувстваш? На файс ме готино. Файс ме готино. Добре, за да бъдеш приплесна. Имаш ли пари? Обърни се. Контрацационен лагер. Това се случва на разбира. Лагер в патка. Нямаш ли пари, стари бабички? Съграждай! Хопане, тая камера не ме вратай! А камера, една голямата камера. А те птенчета! Кой е на камерата? Ден едно на All Fest. Мисля, че ми се спи. Да. Цецо. Хаштаг. А днес сме Young Turks, ба. Young Turks. Хаштаг Димитър Кулакава. Тежка инстаграмовица. Ми смея камерата. Виждах само как чакам и си смея камерата. Няма никой. Ало. Ало. Пенис за брат ме. Как го каза този, бе? Защо няма такова, народ? Защото не са ги пуснали още. Дани, чувам. Дани, чувам! Ех, майко! Мачовица. Тежка мачовица. Бафа айца! Да запаим гумите на баба айца! Камера секша. Мерси. Да снимаме. Хайде. Ами, здравейте.
пак. Subscribe за това. Давай, ще снимем. Добре. Аз имам снимка с теб, преди да се срещна. Тарикат си ти? Да. Снимам си носа. Да почваме опен колбовица. А камера ли? На какво ти приличи? На мъничко, два фличка нещо. На мен, кажи нещо. Чурка. Да, перфектно. Това ще го цензурираме. Лудницата е пълна. Защо снимаш тази гадна камера? Не ми обижда камерата. Здравейте си! А, мозъка! Ах, майка, идем с плаката! Ето къде е нашия добър бред. О, шит! О, шит! Малко си пили. Остава тук, бе! Здрасти! Беге! Чета! Чао! Я се приплита! В момента ще се състезава, да видим какво ще направим по-яко видео днес с постъплението на Пакпа. Така че... Дай ми се... Започвам! Вземете картите и да се подготвам! Тежка вода. Здравейте, хора! Как е живота? Аз съм добре, благодаря, че попитахте. Има малка цицинка. Не е цицинка, това е сабурейка. Тежка цицинка. Да ми покажеш, аз съм сложил фондютен. Той си сложил фондютен. Няма ли се оскъпиш веждата малко? Не. Що? Си сложил фондютен. Да, бе, сложил съм сериозно. Но червенчко беше. Не, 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 тука са. Ще станат, ще станат. Виждам. Виж гоня. Аз викам да ги пускате, защото няма време. Втори ден, бейби. Тежко се спи на всички. Но, втори ден на фест. Ей, сега ще ги любим. Запалиме гумите на Баварица!
аз отивам да го изтроля. Къде го затова? Еми, намерих си го на улицата. Шатам беше. Да, прекрасно е. Искаш ли да ти го подаря? Да, здрасти. Вече. Бих казал, че евентът вече да свърши. Какво би казал? Че сега те първо отиваме. Не мога да той бъде. Бих казал, че пак си снимам носа. Ето бе си. Евентовицата свърши. Днеска много ма фанаят човек. Какво те фанаят? Много ма фанаят. За какво? А, не мога да го кажа. Не мога да го кажа пред камера са. Inside information, бро. Inside information. Very секретно, чувак. Ну да, subscribe за Дидо Ди.